Добре дошли в света на Торей и търговия на дребно. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+, който предлага на сектора на търговията на дребно инструментариум за обучение. В конкурентния пейзаж на търговията на дребно успехът се крие в разбирането на вашите клиенти по-добре от всеки друг. Нека се потопим в света на бизнес разузнаването и поведението на клиентите, за да разберем важността на анализа. Бизнес интелидженс започва с събиране на данни, като например събиране на информация за пазаруващите навици и предпочитания на вашите клиенти. Анализирането на демографията на клиентите помага на търговците на дребно да идентифицират целевата аудитория и да адаптират офертите. Това също включва изучаване на историята на покупките, така че търговците на дребно да могат да получат представа кои продукти са популярни или кои може да се нуждаят от тласък. Като разбират моделите и поведението на клиентите в магазина, търговците на дребно могат също така да оптимизират оформлението на магазина, за да подобрят допълнително пазаруването на клиентите. По подобен начин, търговците на дребно трябва да анализират онлайн поведението, за да подобрят своя уебсайт и платформи, да увеличат онлайн продажбите и да оптимизират онлайн пазаруването. Събирането на данни е началото. След това Business Intelligence превръща необработените данни в полезни прозрения. Например, Business Intelligence създава различни възможности за сегментиране на клиентите. Това позволява на търговците на дребно да персонализират маркетинговите стратегии за различни групи, увеличавайки максимално въздействието. Business Intelligence използва исторически данни, за да прогнозира бъдещи тенденции и да предвиди нуждите на клиентите в предсказуем анализ. С Business Intelligence търговците на дребно могат да оптимизират управлението на инвентара, намалявайки разходите и ненужните запаси. И като разбират поведението на клиентите, търговците на дребно могат да насърчат лоялността и да превърнат еднократните купувачи в лоялни клиенти. Революционизирайте своя бизнес на дребно, като научите повече за използването на данни за успех на дребно. Посетете нашия уебсайт www.toreyretail.edu. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+.